Стигнах до тук, използвайки Brush Crystals. Основният, който използвах, беше жълт. Sandstone. Olive Green. Не знам колко може да се бера в ръката си. Emerald Green, малко по-малко използвах от него. И тъмно кафяво. Дали фокусира вече. И така ръся от кристалите, докато ми хареса. Имам и палитра, импровизирана, която е една формичка от лед. Някъде другаде трябва да имам още една палитра, но не съм я приготвила и извадила днес. И така пръскам, докато ръся и пръскам с вода, докато ми хареса. Ръся с вода, за да активирам кристалите. Сега ще наръся тук върху цветето малко. Все още не съм наръсила достатъчно жълто. Пръскам с вода, за да активирам. Мисля, че имам нужда и малко червено да сложа, да добавя тук. Червеното, което ще използваме, е вермилиан. Посоката, в която пръскам, разнася течността на където и желая. Мога да си помогна и с четка, но ми харесва да останат в длъбнатините от цвета. Да може като изсъхне да бъде по-тъмно. Така, още малко. И общо взето това е принципа. Ще малко жълто. Го активирам с тази течност. Тук съм си разтворила и съм направила цветове, които нямам. Готови, но се получават добре с смесване. И така, докато ми хареса това, което правя. Виждате, подготвила съм се с хартия, защото това е една доста мокра процедура. Така, харесва ми и стичането на течността. Така, сложила съм тези листове копирна хартия, за да не си изцапам книгата, която декорирам, да останат цветни само страниците. Мисля, че искам малко по-тъмна да е тази част, която ще е задната корица. И понеже тук имам текстил, който задържа цвета, ще се възползвам от него да я направя по-тъмна с тъмното кафяво. И отново активирам с вода. Но понеже тъмното кафяво ми е прекалено тъмно и червено, ще сложа отново малко жълто, за да го смекча.
И пак ще пръскам. Още жълто. И още кафяво. И така експериментите ми с мократа техника, бръшва кристали и вода приключиха. И аз съм готова да ви покажа финалния резултат. Много се надявам да виждате тези отблясъци, които постигнах с тази восъчна паста в месенки златно на Пентарт. Много е важно, когато се декорира корица, да се обърне внимание и на тези ръбове, които остават от вътрешната страна. Но основното, което искам да ви покажа, са отблясъците от металната паста. Много ми харесва този финален щрих, който добавя финала тази восъчна паста на проекта. И така, това беше от мен. Ирена от Картишок. Радвам се, че бяхме заедно и до скоро!